Здравейте отново! Ден втори на сглобяване на филанска къща от фирма Бордом ООД с гради 20 см. Както виждате, прогнозата за вчерашния ден, вчера не работихме, затова казвам втори работен, но иначе е трети. Прогнозата се очакваше да е много дъждовно вчера и ние винаги опаковаме нашите греди за защита от дъжд при такава прогноза. Дървото е обработено много добре в Финландия, много добре е изсушено, няма да попие кой знае колко вода, дори да не го покриеме, но все пак ние държим на качеството и колкото и време да ни е отнело, сме опаковали. След малко идват моите момчета и продължаваме монтажа на къщата. Разопаковаме всичко и продължаваме наново. До нови срещи!